Здравейте! С вас е Галя Тензел. Днес движи се добре. Работим за тонуса и възстановяването на коремните мускули от позиция на 4 крака. Застанете на 4 крака или по-скоро на 2 ръце и 2 крака, като поставите длани на ширината на раменете, колене на ширината на тазобедрените стави, отпуснете стъпалата. Нека раменете са далеч от ушите, и наблюдавайте позицията на гръбначния стълб. Добре е да правите тези упражнения с огледало, за да може да виждате добре. Ако гръбначния ви стълб е отпуснат надолу, все едно, че изглежда като една дъга, приберете гръдния кош, както работихме в псоа с релаксацията и както работихме в втората ни 10-минутна лекция. Нека не са увиснали ребрата надолу, нека гръдния кош е прибран, така че да имате нормална S-образна извивка на гръбначния стълб с нормална кифоза и нормална лордоза. Което означава, че ще имате мъничка извивка при кръста и мъничка извивка при торакалния дял на гръбначния стълб. От тази позиция отпуснете корема. Опитайте се максимално да откриете с вътрешното си око, да отпуснете корема колкото е възможно и това ще позволи да отпуснете и таза. Много хора извиват таза навътре, прибират пубисната кост напред и по този начин променят нормалния баланс на мускулите на таза и торса. Отпуснете корема. След това поемете въздух и издишвайки лекичко приберете пъпа към гръбначния стълб. Задръжте 2-3 секунди и отново отпуснете. Поемете въздух, издишвайки, приберете пъпа към гръбначния стълб. И отново отпуснете корема. Поемете въздух, издишвайки, приберете пъпа към гръбначния стълб. Задръжте 2-3 секунди. Отпуснете и отново поемете въздух, издишайте и придърпайте пъпа към гръбначния стълб. И отпуснете. Това е волева контракция на дълбоките мускули на корема. А сега ще се опитаме да усетим как мозъка сам дава сигнал на корема да се стегне. Отлепете дясната ръка и лявото коляно от земята, може би на сантиметър. И пуснете. И след това лява длан, дясно коляно от земята. Пуснете. И така маршируваме, повдигайки противоположни коляно и длан. Опитайте се да поддържате тази неутрална извивка на гръбнака. Не позволявайте на гръдния кош да увисва към земята. Усещате ли как корема сам се стяга? Без вие да му казвате. Подгнете пръсти. Поемете въздух, издишвайки, отлепете само коленете от земята и ще постоим някъде около 10-на секунди, така на сантиметър-два от земята. Ще отпуснем. И отново поемете въздух, издишвайки, отново вдигнете колене от земята. И върнете. И нека още два пъти да повторим. Усещате ли корема как се стяга? Без вие да му казвате каквото и да било. Това е нормалната функция на корема ви през деня, когато се движите. И ако не го стягате излишно и не му пречите, той ще може добре да си върши работата. В последното упражнение поемете въздух, издишайте. И нека да протегнем дясна ръка и ляв крак назад. Задръжте 10-на секунди. И нека да върнем отново към земята. Поемете въздух, издишайте, поддържайте естествената извивка на гръбнака. Изпънете другия крак и противоположна ръка напред. Поддържайте тази стабилност на торса. Корема и коремните целите, цялата коремна зона и всички коремни мускули участват в това
на вие да можете да поддържате тази неутрална крива на гръбначния стълб. Благодаря ви за това, че заедно изследвахме днес как корема рефлекторно участва в движение на четири крака. Опитвайте ги, правете ги редовно, може би и няколко пъти на ден. Напреднете, бъдете все по-силни в това да поддържате тази неутрална извивка на гръбначния стълб, без излишно да стягате, без излишно да напрягате корема, за да позволите рефлексите да ви помогнат да се възстановите по-бързо. От мен благодаря, движете се добре, чувствайте се добре и за повече елате на movablg.com. Чао!